Здравейте, момичета! Здравей! Готови ли сте да напишем следващата страница във вълнуващата ви история? Да! Готови сме! За да си отличник в любовта, трябва да си отличник и в живота. Точно за това днес ще проверим кои от вас са най-големите отличнички. Ужасно! Аз пак съм болна! Сигурно сега ще се излагаме. Да се бях разболяла на тази игра, не на предишната. Учебният ден днес е дълъг, цели 8 часа. Тези от вас, които са най-силни по даден предмет, ще го преподават на останалите. И по-важното, не само ще им преподават, но и ще ги изпитват. Тази с най-висок среден успех от всички предмети, по време на коктейла ще може да остане насаме с Евгений, без никой да има право да ги прекъсва. Тоест, тя сама решава кога и дали въобще да го дели с останалите. Вау. Залога е доста голям и е доста тежък, но мисля, че аз бих се справила с тази задача. Пожелавам ви приятен и ползотворен учебен ден. Оле, Елена, по литература какво ще ни даваш? По литература? Ами не знам, нещо сложно. Много ми се иска да прекарам цялата вечер с Евгения. Ако се наложи, ще си дам много зор. И също, ако се стане така, че го взема за тази вечер, няма да им го върна.